Добър вечер, започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми. Ще получи ли подкрепа правителство начело с Мария Габриел? Говорят депутатите Румен Христов от ГЕРБ СДС и доктор Ивайло Митковски от Продължаваме промяната Демократична България. Пореден опит за заглушаване на македонските българи. Недопускането на евродепутата Андрей Ковачев в Република Северна Македония. Коментираме с професор Николай Овчаров. Прокуратурата проверява голите обиски в Пловдив. Защо заведенията се готвят за протести? Ще разберем от председателят на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов. Време е да започваме. Ще получи ли подкрепа правителство начало с Мария Габриел? Говори е Румен Христов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря. И аз ви благодаря, господин Христов. Какво очаквате от срещите в утрешния ден? На този етап отново от Продължаваме промяната Демократична България казват, да, тя е от другата страна на барикадата, високо я оценяваме, но няма да подкрепим първия мандат. Очаквам конструктивен диалог. Да се надяваме, че бихме могли да намерим допирни точки, които в отделните програми съществуват и ако ги наложим, ще видим, че кой знае каква разлика между това, което предлагат ГЕРБ, СДС и ППДБ, няма. Въпрос на отрицание на възможността за една такава коалиция. Аз смятам, че тя би била един наистина много достоен министър-председател. Бих се гордял с нея. Упреците, че може би не познава толкова добре вътрешната политика и това, което се случва в България, не са приемливи за мен, защото тя ще си има и вицепремиери, и министри, т.е. хора, които биха така попълнили тази празнота, но пък за сметка на това тя е един изключително добре приет комисар в Европейския съюз, първи заместник председател на Европейската народна партия и ще има много категорична подкрепа отвън, още повече, че на България предстои и влизане в Шенген, и влизане в еврозона. И... Да, кандидатурата вече получи европейска сериозна подкрепа. Точно така, получи европейска сериозна подкрепа. Въпросът е да бъде оценена и в България от българските политически формации, които са в 49-я парламент. Как се стигна до кандидатурата и вие участвахте ли в избора? Имаше няколко опции, в крайна сметка... Бихте ли ги споделили или не? Не. Имаше няколко опции. Те се въртяха като имена в общественото пространство. В интерес на истината, аз смятам, че тя е така... За нея ли гласувахте, образно казано? От тези опции, които се въртяха? Да, гласува се доверие на госпожа Габриел, защото... се сложиха на масата предимствата, които тя притежава. Първо и второ, за нас те е общо приемлива фигура, не е заместник-председател на партия, както са колегите Дончев и Митов, не е била в изпълнителната власт България да има някакви негативи или пък хора, които не са харесвали нейното управление, така че търсехме нещо. Не знам как биха отказали да подкрепят такава кандидатура колегите от парламента. И казаха високо я оценяваме, но няма да подкрепим, защото това е кандидат на ГЕРБ СДС. Това е тяхно право. Тогава на какво тогава се надявате? Тогава ще се запътим и към 50-ят парламент, ако не се разберем. План Б не стои ли на масата? План Б стои на масата, но той е деликатен. Особено за СДС. Особено за СДС и за евентуалното включване на БСП. Да, действително, той е много деликатен. Разбира се, че трябва да се мисли надпартийно, но пък ние виждаме, че имаме и така неща, които са много диаметрално противоположни. Отношението към войната в Украина, помощта, която се оказва на Украина, по-задълбочената интеграция в НАТО, така разюзданата социална политика, ако мога така да се изразя. Няма да бъде никак лесно. Ако си мислите, че така ние умираме от желание да направим правителство, просто това е наше задължение и виждаме, че България е в много тежка ситуация и наистина трябва да се направи някакъв компромис. Иначе си даваме сметка, че поемем много тежък кръст и че това в чисто партиен план няма да ни донесе
кой знае какви позитиви. Ако направите понякога някакъв вид кабинет от личности с участието и с празните кутийки на ДПС, БСП, много има такъв народ да ги заплъва. Това нещо. Всъщност, личност, всеки е личност, нали? Но станеш ли министър, ти автоматически ставаш политическа фигура, защото министър е една от най-политическите фигури в страната. Но моето разбиране е малко по-различно. Когато участват представители на отделните политически формации пряко, носят отговорността пряко. Иначе ти ще си посочиш министър на здравеопазването, примерно, но после кажеш, а не, той не е наш член сега, нали? Той е просто експерт. Той е просто експерт и понеже не искахте... Се бяга от политическа отговорност. А е хубаво да се носи отговорност. Аз смятам, че не е хубаво задължително да носим отговорност. Тези, които излъчваме, излъчили са ни и могат да взискват от нас избирателите. Вие одобрявате ли това предложение на коалиционният ви партньор, господин Борисов, попълването на празните кутийки? Защото онзи ден професор Гечев на вашето място каза, да, ние ще искаме участие, ако подкрепим кабинет, участие във властта. Изхождайки от това, което коментирахме с колегите от ППДБ, че искаме правителство на споделената отговорност, т.е. поравно министри и горе-долу поравен брой, макар че ние имаме 5 депутата повече в парламента, да можем да носим споделена отговорност. Иначе... Ама защо не се нарича коалиция? Защото не е удобно на вас политическите партии или с оглед на местния ход? Вие си спомняте в предходният парламент каква формула беше измислена. Не сме коалиция. Всеки има по-отделно споразумение с голямата формация. Защо да не приложим челният опит на колегите, нали? Ама ние да кажем, тогава го критикувахте много и в това студио, господин Христов. Критикувахме го, обаче като видим, че това е на полза рода, защо да не го ползваме? Така да е, но как гледате вие като лидер на СДС на някакъв вид колаборация, както искате я наречете, с БСП? Бихте ли се съгласили БСП да поеме Министерството на икономиката, например? Въпрос на разговори от страна на министър-председателя, кой ще му е екипа. Министерството на икономиката беше в така патримониума на Българската социалистическа партия. Тогава министър беше и вице-премьер госпожа Корнелия Нинова, която е лидер на тази партия. Сега не знам как ще бъдат разпределени. Много рано да се говори за разпределение на постовете. Въпросът е, че моето опасение е, че ако примерно участват колегите от БСП, социалната политика и икономиката, няма например да може да изпълни критериите и това, което така ние смятаме, че трябва да бъде постигнато. Между другото, тук отново имаме допирни точки с продължаваме промяната и демократична България за 3% бюджетен дефицит, защото не ни стига високата инфлация, която категорично ни заявиха от Европа, че е пречка за влизането на България в еврозоната. Сега и дефицит, който ако бъде направен тази година, не може толкова бързо до година да бъде свален на изискуем минимум 3%. И тук пак имате основни различия с БСП, имаме, защото да. Те твърдят и 4% дефицит не е проблем, но е проблем за еврозоната. А пак тя не била приоритет, според БСП. За мен тя е приоритет. Много са предимствата, които бихме получили. Ние от години с вас коментираме, че забавянето е в ущърб на българските граждани. В 2019 година казахте, сега е момента тук в това студио, иначе ще го изпуснем. Да, бяхме покрили и се оказахте критерии. Лош пророк, господин всички Христов. Критерии, когато изтървеш момента, после вече 25-та, 6-та, 7-та, никой не може да каже точно кога. Да, опитваме да покрием и изискванията за инфлация и за дефицит, но не се случва, за съжаление. Добре, първия вариант изглежда невъзможен. Този, който вие искате да ви подкрепят, продължаваме промяната демократична България. План Б изглежда, че е задействан. Но казвате... Още на предходния кръг от консултации казахме, че докато не изчерпим всички възможности за търсене на общо правителство с ППДБ... Още възможности? Извинете, че ви прекъсвам много. Ама ще има още една среща. Нека да не затваряме вратата предварително. Те казаха, няма да говорим за подкрепа. Ще говорим за нашите програми. Нали това казват? Нека да направим тази среща. Ако тя бъде затворена вратата, имам предвид, тогава ще мислим за вариант Б. Който не е много удачен, по думите ви. Да, казахме го няколко пъти. Какво значи удачен и неудачен? Това означава негативи, отговорности, непопулярност, защото решение,
въпросите, които трябва да бъдат решени, са много тежки. И те не са от критикуваната ГЕРБ, която от две години не управлява. Те са натрупани последните две години и най-вече при управлението на Продължаваме промяната. Това знаем може кой ли? Беше финансов министър, знаем кой развърза кисията, знаем, че той твърдеше постоянно, България има много пари, България има достатъчно пари, особено като прибереме у нея 10 милиарда, които не знам къде отидаха, които са крадели годишно, няма никакъв проблем, само че се оказа, че има проблем, само че се оказа, че бюджетният дефицит според служебните министри и според служебния финансов министър ще бъде 6,4, че трябва да теглиме нови 13 милиарда и че ако тази политика, заложена от Асен Василев, продължи в средносрочната програма, която винаги съпътства едногодишния бюджет, означават около, акумулиране на около 70 милиарда външен дълг и при лихва 6-6,5, 4 милиарда и половина лихва всяка година и трябва да плащаме. Тогава си представете... Това са 2000 детски градини. И... управлението с Продължаваме промяната, Демократична България, защото те си държат пък на този пост. Асен Василев, финансов министър. Даже Борисов с усмивка каза да стане пожизнено финансов. Първият вариант на кабинет, който беше съобщен с господин Петков, с господин Василев и останали, СДС категорично заяви, че няма да го подкрепи. Категорично, четиримата депутати, да, не сме много, но заявихме, че ако те участват в управлението, няма да ги подкрепим. И сега неучастието на Василев, на Петков и на Борисов би дало възможност, няма гаранции, но би дало възможност да се търси някакво взаимно сътрудничество, като не стане живи и здрави на избори. Ама без бюджет. Ако няма кабинет, Борисов каза, бюджет, няма бюджет. Нали се даваме сметка, че ако отворим и бюджета сега предизборно, той ще стане, както обичаме да казваме, сватбарски. И това, което беше заложено в предходните бюджети, най-вече този на Асен Василев и удължаването му, ще ни се види нещо така много, много скромно и много консервативно. И от тази гледна точка е много рисковано, когато нямаш редовно правителство и не знаеш кой ще изпълнява този бюджет, да го надуеме отново, ако мога да ползвам този термин, и да се чудим какво правиме после с дълга, който България трупа. Така че да се харесате на избирателите. Добре, да. Кой е най-добрият вариант? Ето това не обсъдихме. Вие да подкрепите мандат на Продължаваме промяната, Демократична България или план Б, или има един друг вариант. 116 са депутатите, сметнахме. ГЕРБ, СДС, ДПС, Има такъв народ. И да търсите от Демократична България, евентуално, липсващите, нали? Това, което... Така стана модерно. Вие говорите ли се, господин Христов, в кулоарите на парламента с колегите ви, например, от Демократична България? Да. Възможен ли е този вариант на отцепници? Не сме коментирали в детайли, но иначе си говориме. Ние може да имаме политически противоречия, но сме членове на един парламент и мислиме за България. Надявам се всички. Търсиме решаването на кризата, решаването на въпросите. Сега, по отношение на реализацията на втория мандат, ако ние не получим подкрепа от Продължаваме промяната, Демократична България за първият мандат, те също няма да получат подкрепа за втория мандат, защото няма никаква логика да ти кажат, вие имате право, имате привилегията да ни подкрепите. Няма да ви дадем нищо като министерство и споделена отговорност, ще ви дадем комисии. Те комисиите се разпределят паритетно и сега. И контрола през Народното събрание става и сега, без значение дали си с тях или без тях. Той всеки министър се контролира. Независимо дали е от твоята парламентарна група или не. Всеки може да задава въпроси и да контролира дейността на изпълнителната власт. Такава е конституцията. Нали това ви предложиха? Комисиите да. Ваши, министерствата наши. Ние предлагаме същото на тях. Даваме им комисиите, те да дадат министерствата и да ни контролират. Е, това пък беше 2 милиарда. Първо, това не е работа на парламента. Конституцията казва, че парламентът се занимава с законотворческа дейност, а не с разпределение на функции, които са записани като прерогатив на изпълнителната власт. Така че 2 милиарда, ама то ще стане под прожекторите ми. Той в изпълнителната власт става пред прожекторите. И ако някой смята, че има нарушение, да го даде на прокуратурата и да си носи последиците. И на финала на нашия разговор, една ваша стара идея, символите на комунизма. Подготвяте ли такъв законопроект? Какво да ги правим? Ами да, бяхме входирали този законопроект в предходния парламент, не стигна времето. Задължаваме държавните органи, наобщо казано и тези на
органите от публичната администрация, общинска администрация и така нататък, да премахнат тези символи на комунизма, защото 33 години след падането на комунистическия режим в България, те продължават да стоят в общественото пространство и да дразнят, както и примерно паметника на съветската армия дразни Софийската общност, защото в едно малко населено место, където има паметник на партизанин Атак или някой друг, паметника продължава да стои, младите хора, виждайки го, смятат, че това е пример за подражание. Що не се маха? Ще се преборите ли за това? Вероятно много ще се надявам да получим подкрепа и от колегите от Продължаваме промяната и най-вече от Демократична България. Предполагам, че ще получим подкрепа и от Движението за права и свободи, защото това касае и изтъпленията по време на възродителния процес и най-после да стигнем до истинска визуална декомунизация. Без пропаганда и опити за насаждане на доброто минало в кавички. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Румен Христов, лидер на СДС пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.